Нещо рабува и нещо не лака. Нещо има тук. Това е светен, стоиш на това, за кой ги прави тази работа? Той да не го е свалил от петко и да го е сложил тук. Или това е същото. Или това е второ. Не, че го имаше долу някъде на едни от... Това го ще го халите там. И долу го имаше на място. Там го беше свалил на кръго.